Уважаеми приятели, ето ми изгледайте каква красота стана на саксийката. Красота, красота, красота. Една минутка, обаче да се насладите. Кивайте, за каква красота става въпрос. Долу са по-бавно развиващи са. Мезохари малко по-бавно растат, пък те вижте какво става. Красота, красота, красота. Поздравявам всички приятели и ето както ви обещах, скивайте каква красота. Ако бяха още луковици, цялата саксия ще стане направо приказка, ама както и да е. Важното е, че така се получи долу горе. Ще ги оставя в саксийката и на позната, дето искаше, ще й дам и на нея на две луковички. То не е фатално, там долу имам насадени, пък те ще ги запазя. Ще ги оставя да се доразмножат, цялата саксия да отземат. И тогава пак ще направя видео. До година, до друга. Така е, приятели, до следващия път, до следващото видео. Чао, чао!